Здравейте, приятели! Аз съм Михаил Минков и в това кратко видео ще ви покажа няколко много бързи и много лесни начина, с които да си обработите вашият единичен нощен кадър. Има няколко фактора, с които трябва да се съобразите, когато снимате астрофотография. На първо място трябва да сте далеч от светлинното замърсяване. Не трябва да има луна, трябва да имате достатъчно светъл обектив, поне на F2.8. Аз лично имам два обектива, които ползвам изцяло само за нощна фотография. Те са ми любимите, като човек, който снима с Sony. Имам Sony 14 на 1.8 G Master серията и също така Sony 24 на 1.4 пак от G Master серията. Може би любимият ми обектив за астрофотография, що се касае за единичен кадър, който за мен е най-неподправения, най-стойностния, е Sony 14 на 1.8. Той ми осигурява най-много време за експонация, най-дълго време за експонация и съответно количеството светлина, която достига до сензора, е най-много и води до един добре експониран кадър, който след това аз мога да обработя и да си принтирам. Без да ви бавя повече, оставам ви да гледате видеото и ако имате някакви въпроси по обработката, ще се радвам да ви помогна. Бъдете здрави и желая ви чисто небе! Ще използваме този единичен кадър, 13 секунди, ISO 3200, заснел съм го с Sony 24 на 1.4 G Master обектива, в случая е затворен до F1.8. Заснете от Гърция, от нос Ситония, септември месец, ядрото вече е ниско долу до хоризонта, няма много светлино замърсяване, това е RAW файла, изглежда по този начин. Ще коригирам малко белия баланс, тъй като не ми допада съвсем. Това може да го проверите, като вдигнете сатурацията до 100 и горе-долу да имате един приятен цветови контраст между топлото на ядрото и студеното на заобикаращото нощно небе. Нещо ето такова. Малко ще върна към по-топлото. Ето така. Предният ми план е малко тъмен. Ще вкарам един линеарен градиент. Леко ще вдигна shadows, ще намаля контраста. Отново в меню маски и градиенти ще използвам Select Sky. Маската, която върши доста добра работа в последните версии на Camera Raw и Lightroom. И ще използвам кривите, за да вкарам малко контраст в небето. Нещо ето такова. Винаги когато обработвайте стъпка по стъпка, помъничко, с напластяване, за да се получи един балансиран кадър. Защото ако човек почне много така рязко да вкарва контраст или някакви такива неща да прави, се получават доста неприятни неща. Също така ще ви покажа новият Denoise, изкуствен интелект на Camera Raw, върши невероятна работа за единични кадри, въпреки че този обектив е доста светъл, все пак има някакъв шум. Ще ви покажа после да видите какви неща се получават, доста приятно е. Така, тук ще увелича малко сатурацията. Ще оставя кадъра малко по-топъл. В Color Mixer ще намаля сините, зелените. Жълтото ще го вкарам към оранжевото, към по-топлото, защото не ми харесва това отровно жълто. В горната част на кадъра ще вкарам отново един линеарен градиент, за да затъмня малко горната част на небето, което е принципно естествено. И така ще кореспондира по-добре с предния план. Много е важно на какъв бекграунд, на какъв фон гледате кадъра, дали ще е черен, дали ще е бял, тъй като виждате, че на черния фон изпъква много повече детайл, много повече цвят има, докато на бялото става доста тъмен кадър. Това е една добра проверка дали е необходимо, примерно, да вдигнете малко повече експонацията или пък сенките, да изкарате малко повече детайл. Така че нещо ето такова, една добра отправна точка. Да има добре разработен преден план, да не е тъмен,
както и съответно небето да, е, да има някакъв контраст. Правило е, че предния план винаги е по-тъмен от небето, тъй като реално светлината идва от небето, а не от предния план. Така че е добре, една идея малко повече небето да е, да е по-светло от, от предния план. Сега ще ви покажа denoise функцията на, на последния Adobe Camera Raw. Lightroom е абсолютно същия в детайл менюто. Ето вижте сега колко шум има тук. Когато натиснем denoise, се зарежда менюто за премахване на шума и тук ни прави превю. Ще отнеме около 2 минути, това е в зависимост от бързината на компютъра ви. Това е на 30% amount, няма да правя повече, мисля, че е предостатъчно. Изключително впечатлен съм от възможностите на тази добавка в Camera Raw, наистина върши чудеса. Ще паузирам видеото, за да изчакаме да се случи магия. Връщаме се обратно. Ето кадъра без и с denoise. Просто е изключително впечатляващо. Това ще го отворя сега в Photoshop за допълнително още няколко настройки. Правя си копия на леера, Ctrl J, и вкарвам един adjustment layer brightness и контраст. Леко ще вкарам brightness, леко контраст. Ето така, още един adjustment layer color balance. Това вече е въпрос на вкус, как може точно човек да си дообработи кадъра, в каква тоналност да, да се тонира. Аз ще го оставя нещо ето такова. И може би ще още малко контраст ми е необходим в небето. Нещо по много лесен начин това може да се случи. Селектирате всичките слоеве, копирате ги с Ctrl-J, Ctrl-E, ги мърджвате, сливате ги и тук сменяте blending mode на soft light. Разбира се, трябва да се намали opacity-то на някъде на около 20, нещо е такова. И имаме контраст в небето, който се получава само с blending, смяната на blending мода. Ето така. Сега ще отворя кадъра, RAW файла, за да видите откъде тръгнахме и къде стигнахме. Ще ги сложа един до друг, двата леера. Това с буквално няколко настройки направихме един чудесно изглеждащ единичен кадър. Без плагини, без допълнителни панели, просто с няколко слайдера, няколко криви. Това разбира се може още повече да се дообработи. Може да се вкара още контраст с един допълнителен, примерно adjustment layer криви. Нещо ето такова, примерно. Но тук вече това е въпрос на вкус и предпочитание на, на автора. Аз мисля да го ставим така някъде на ето това, около 36. Това е преди и след. Мисля, че се получи доста приятно. Ако имате някакви въпроси, ще се радвам да ви помогна. Желая ви чисто небе и много вдъхновение!